She's got a smile and it seems to me reminds me of childhood memories, where everything was as fresh as the bright sky. Now and then when I see her face, she takes me away to that special place, and if I'd stay too long I'd probably break down and Състезатели на 19 години, стандартни танци за група Кристал. Уважаеми състезатели, танго! Дами и господа, пред вас са финалистите, при състезателите на 19 години. Програмата, която провеждаме в момента, е стандартни танци. Хайди! Чао! Да ви напомня, един от основните наши спонсори Натурпродукт, българо-немската фармацевтична компания. Натурпродукт вече 25 години посвещава времето и стреса си на каузата здраве и дълголетие. И натурална красота. Натурпродукт се грижат за здравето и красотата с над 160 продукта, хранителни добавки, медицински изделия, дермокозметика, лекарствени продукти на натурална основа, сред които са известните марки Dr. Tice, Mucoplant, Лакалут, Долива, Uncolor, Фарматайз Козметик и Фармахилорон и други. По-късно ще видим госпожа Стефка Гуглева, регионален менеджер, да награждава двете двойки, които са избрали да бъдат носители на тяхната купа. Благодаря ви, дами и господа. Фински валс! When you think you've had enough.
на финалистите, състезатели над 19 години в стандартните танци, участници за Купа Кристал. Дами и господа, бавен конструкт. Put on my blue suede shoes and I boarded the plane. Touchdown in the land of the Delta Blues, in the middle of the pouring rain. Walking in Memphis, walking at my feet 10 feet off of the bed. Walking in Memphis, Yeah, come on, man, let's rock it now. Sorry, back down.